Бяхме у баба с майка ми, сестра ми, баща ми и негов колега. Тя беше направила едни много вкусни мекички и когато съответно си тръгвахме оттам, се качихме в колата, баща ми шофьор, до него колегата му, а аз, майка ми и сестра ми отзад. Баща ми страда от заболяване, което понякога го кара да се чувства, да му прилушава. И може би това е причината за инцидента. Инцидента, колата, шофьор е и излязъл извън контрол, колата се е преобърнала няколко пъти и той е загинал. Неговия колега си счупи крака, майка ми си счупи ръката, както и силен емоционален удар. Аз имах изгаряне на ръката, но сега всичко е наред. Сестра ми, тя беше наред.